Да, доста много опитен съм в мусульмани. Това не ми дава право да правя грешки. Подготовката си ми тече нормално, както за всеки един матч. Подхождам сериозно към нея. Човека не е слаб. Ще стане хубава среща и имаме доста сходен стил. Мисля, че ще го извърши. Ще го поведа. И чуди ме малко, но в Испания ме познават много мене и брат ми. В принцип, имаме доста срещи и с испанци. Аз лятото направих една победа на един испански борец. И след това викат, искате ли да участвате. Просто говорим с менеджера. Вика, има човек, който иска да се бие с тебе. Викам, да, мога да го гледа да го проверя. Видях го, видях, че ще стане хубава среща. И приехме предизвикателството. Да, мисля, януари до февруари месец да отида първо в Америка, след това да отида в Русия да си преигра мача на 28 февруари. Така съм на 28 февруари ще правят гала вечер M1 Challenge и тази моята среща съм обявили, че ще бъде преигран. Ще планирам за това първото нещо е това и след това ще видим.